Знаеш ли защо фламингото стои на един крак? Ами да, за да запази равновесие и сила. Ето ти едно упражнение за баланс, което можеш да правиш навсякъде, в къщи, в парка или в задния двор. Стъпка 1. Застани права, краката заедно. Стъпка 2. Подигни единият крак от земята и го задръж толкова дълго, колкото можеш. Опитай се да преброиш до 10. Ако се колебаеш, няма страшно. Остави крака долу и опитай отново. Стъпка 3. Затвори очи и виж дали все още можеш да балансираш. Това е трудно, но забавно. Опитай да преброиш до 10 отново. Чувстваш ли как тялото ти работи, за да те държи стабилно? Това са твоите мускули, които стават по-силни. Стъпка 4. Не забравяй да смениш краката. Повдигни другия крак и виж дали можеш да балансираш за същото време. Ако видеото ти е помогнало, харесай!